момент ще бъде запалена и след нейното изгасване старт! Николай Диков, втори Валентин Георгиев. Трети Милен Георгиев. И както казва Димитър Пенев, стратега, следващите бъгите са в бяло и другите са по-назад. След първа обиколка временен водач Николай Диков, Валентин Георгиев. Четвърти се движи Светозар Живко Димитров, четвърти. Полуфиналните серии са 6 състезателни обиколки. Временен водач Николай Диков, номер 44. След него Валентин Георгиев, номер 25. Милен Георгиев, 84 номер, се движи на трета позиция. Живко Димитров, четвърти. И вече пети Енчо Камбуров. Енчо Камбуров е с 45 номер. Шеста позиция за Красимир Костадинов с стартов номер 88. Битка за второто място между Валентин Георгиев и Милен Георгиев. Към момента след трета обиколка Николай Диков. Намалява сякаш малко дистанцията Милен Георгиев. Четвърти Живко Димитров. А проблем още в първа обиколка за любимеца на десния сектор на публиката Светозар Димитров. Енчо Камбуров се движи непосредствено след Живко Димитров на петата позиция. Шести Красимир Костадинов, на под Николай Диков и най-вероятно по-баира. Битката между Валентин Георгиев и Милен Георгиев. За момента все още Валентин Георгиев на втора позиция.
Финално първо време за Николай Диков с номер 44. Кристиано запази историята втората